И отново ден сред природата. Макар и познат, мостът всеки път се усмихва различно. Даже и Ники всеки път пита какво, иска да знае. Дърветата чакат. Да насочим поглед към тях и да открием, че ги има. Когато погледнем към нещо, то съществува в нашия свят. Всичко, към което не е насочен погледът ни, фактически го няма. Има ли го? Кой може да каже? Трябва да се вгледаме, трябва да обърнем очите си, да го забележим и вълната става частица материална, така наречена материална, както сме свикнали да казваме, нашата околна среда. Кой я създава? Казват, че всеки създава околния си свят. Когато го погледна, ето сега, шумът на самолета показа, че има и самолети. Иначе щяхме ли изобщо да се сетим точно сега за самолетите? А кой е в самолета? Питали ли сме се? Колко съдби са подредени една до друга, без да се познават, без да знаят за себе си, да, но в един момент пътищата им се преплитат и те се откриват един друг. Че точно тези хора, точно тук, точно сега, в този миг, съществуват. Иначе, дали сме знаели за тях, дали изобщо през ум им е минало, че всички те, които там са събрани, ги има. Хайдете, можете ли да си ги представите кои са? Всичко съществува в мига. Тук и сега. Дори ето това дърво, което прави, вижте каква странна фигура съществува сега. Когато завием по мост и тръгнем по другата пътека, дали ще го има? Може би да, за следващ, който ще го забележи. Ако никой не му обърне внимание, има ли го? Няма ли го? Айде сега помислете. Забавно е да си играем такава игра с въпроси и евентуални отговори. Малко почивка и ще продължим нататък. Ето поредните сътворени съдби в една кутия, която се е понесла на някъде. Не знаем на къде, но фиксирахме в този момент нейния полет. Значи я има. А после нищо не знаем, значи я няма. Забавно е, нали? И точно тук мостът прави завой. Има още едно продължение зад гърба ни, което води в друга посока. Ето ги паралелните реалности. Някой ще си зададе въпроса: какво е това паралелна реалност? Ами ние всеки миг минаваме от една реалност в друга. Зависи от избора, който направим. А избори правим постоянно, дори без да забелязваме. И преминаваме от една реалност в следваща, пренасяйки
холограмата си. Напред, назад, все едно. Посоките не са важни, защото всичко е тук и сега. Представете си, ако бяхме минали по другия път на моста, нямаше да виждаме това, което в момента е пред нас. Гледката щеше да бъде друга, щяхме да видим други дървета, друг пейзаж. И тогава той щеше да съществува за нас в другата реалност. А в тази, сега, в този миг, е това. Красота. Тишина. Всичко тук е живо. Не само тук, а навсякъде. Продължаваме до след малко. А случвало ли ви се да си изберете дърво? Дърво, което душата ви е пожелала да прегърне, да усетите енергията и да се слеете с нея. Така и аз един път при разходката си избрах дърво. Колебаех се между тези двете. Първото вляво и другото насреща по средата на пътеката. Дали защото беше по-близо, не знам. Отидох и прегърнах дървото вляво. Опитах се да му поговоря, да пообщувам с него. И накрая, преди да се разделим, исках да му кажа колко е голямо, колко е високо. Започнах да вдигам нагоре очи, защото не бях го гледала цялото отдалече. И видях, че дървото е сухо. Умира. Противоречиви бяха чувствата ми. Как пък от всички дървета можах да избера едно дърво, което умира? Но пък тази мисъл провокира друга. А дали точно сега, когато се случваше това, дървото нямаше нужда от моята помощ? Оттам нататък, всеки път, като минавам покрай него, отивам, прегръщам го, слагам ръце върху него и му казвам: аз съм тук да ти дам от моята енергия, от моята мисъл. И до година, на пролет като дойда, знам, че ще имаш листа. Защото не може, когато любовта попие в теб, да не роди живот. Вярвам, че ще бъде така. С това дърво. После си дадох сметка, че явно трябва да прегърна другото от моите два избора. И отново, всеки път, като минавам покрай него, го обгръщам първо с гръб и с ръце, после с лице към него и с ръце. И разговаряме и с живото дърво. И знаете ли какво се случи първия път, когато застанах с гръб към него, ето точно от тази страна, и увих ръце около тялото му. В моята лява ръка в случая попадна едно парче от кората му, което още пазя за спомен и мисля, че беше от тук. То просто остана в ръката ми, когато го обгърнах. И това, ако не е знак, всеки път му отдавам любовта си. Ще го направя и сега. То е моето живо дърво. Кръговратът на живота. И в гората, както навсякъде другаде,
Животът и мъртвостта си дават среща. Кръговрат. Всичко го има. Ето и тук. Приплитат се и живеят. Или се отиват и си умират. И дори в този миг, когато се разделят световете, съществата си помагат. Падайки, дървото е опряло снега в живия си приятел, който години може да го държи така, като следа, като спомен от едно отминало проявление, за да се появи след време някъде другаде. Това е наистина кръговратът на живота. Искаше ми се да кажа: насладете се на тишината. Чуйте гласа на дърветата, на тревичките, на птичките, които в момента мълчат. Но самолетите минават през зима няма минута да ни напомнят за кръстосването на цивилизациите. Ето това е горската, тиха, говореща, не с глас, а с изражение. И ето е другата, нашата, която гръмко шуми, трещи и казва: ние сме тука. Венецът на творението. А дори не можем да чуем какво разказват дърветата. Живот трябва да го приемем, защото такъв сме го направили. Нашият избор е бил да се проявим точно в този живот. Гласът на тишината. Отговор. Не беше случайно пропукване. Просто знак. Ето ги птичките. До сега мълчаха, а почнаха да се появяват. Искат да ни кажат добре дошли в по-цивилизованата част на парка. И този мост ни дели от първичността му и от опитомяването от човека. Ето сега отиваме в облагородения парк, където ходят много хора и представете си най-голямото изумление, което прави на нас българите, е да видим как спират коли по алеите и някои хора изключват двигателя и просто се остават в колата.
отварят прозореца и дишат парка. Преживяват го отвътре. Ей, това пък ние не можем да го разберем. Да дойдеш в парка и вместо да слезеш, да се мушнеш в гората или дори по пътечката, да се опиташ да се слееш с нея, да поемеш енергията директно, ти се седиш пред волана, отвориш прозореца и си мислиш, че попиваш гората. Ето сега виждате колите. Не казвам, че в колите винаги има хора. Не. Просто се случва и това. Ето облагородената част на парка. Някой пристига, други са вече тук. Днес е делник и много хора са на работа. Затова, като гледам поне тук, в края, всъщност това е края на парка, няма много коли, освен ако не са дошли като нас пеша. Хора, които живеят наблизо. Ето го, паркчето, в което са поставени пейки. Хората могат да дойдат, да седнат и да си починат, попивайки енергията на всичко, което е тук. Понякога си правят барбекю, сега е сутрин все още, делник и няма сигурно да видим такива хора, но това не пречи да покажем как изглежда тази част на парка. Сега за малко ще спрем, за да продължим по-нататък. Между другото, видяхте ли спящите, които са легнали да поемат по този начин енергията на парка? Интересно, нали? Кой както пожелае. А ето това са заслони. Има ги във всеки облагороден парк. Места, които са покрити, ако завали дъжд, вътре е по-сухо. Зависи как вали дъждът. Обикновено там в почивните дни се правят партита. В този парк има поне 4 такива заслона на различни места. И често хората си изнасят пейки, вижте, поставят ги наистина природата по-близо под дърветата и усещането да седнеш на тревата и отгоре да нямаш покрив, наклони на дървета е по-различно. Така че можем да видим такива разпръснати пейки по целия парк. В някой момент ги прибират под заслоните, после пак хората ги изнасят, подреждат ги понякога една до друга масите и си правят парти на открито. Чудесно е. Ето идват още хора. Не всеки работи. Ние пък работим, но можем да ходим. Зависи каква ни е работата. Ето сега и ние ще потърсим такава една пейка, която е сред тревите. Някой е заел тази, но ще потърсим нататък с надежда да намерим друга, защото постоянно пейките са разместени. Дано имаме късмет. Ето е и нашата пейка. Няма как, щом нещо много го желаем, пък то да не се сбъдне. Ето тук с Ники сега ще седнем да си починем. Има все още почерпка за Ники. Бисквитки и водичка. А ако имаме щастието да се появи сърничка, да почерпим и нея, това ще бъде върховното ни удоволствие. А ето, насреща
вече е всъщност началото на парка и застроената градска част. От тук обикновено влизат колите, паркират по алеите и всеки по-своему се зарежда с енергията на парка. Ето, вече сме настанени. Кажи здравей, Ники. Махни с ръчичка. Ще махнеш ли с ръчичка? Не искаш. Не си любезен. Така ли? Хубава ли е бисквитката? Да. Добре. Айде да кажем чао на всички, с които споделяме видеото. Махни само е така с ръчичка да кажеш чао. Не искаш. Ще ги поканиш ли в парка пак? Ще ги поканиш ли отново в парка? Няма. Ао, днеска си много несговорчив. Но пък има и такива дни. Всичко е полярно. Плюса и минуса. Това е животът. Важното е да се умеем да ги съберем. Довиждане от нас. Днешния ден, 29 юли 2025. Оставаме с любов. Нека всичко ви се случва така, както най-много желаете. Прегръдки от Чикаго.